В края на месец декември миналата година Средногория Медия проведе анкета проучване сред потребителите си от Средногорието, в което поискахме мнението им за това дали одобряват работата на действащите кметове след повече от три години и дали се струва преизбирането им в следващите избори за местна власт. Най-одобряван от всички кметове се оказа кметът на община Чавдар. Одобрителният вод за него е цели 84% срещу 13% неодобрение и при 3% анкетирани, които не са дали отговор. На противоположния полюс е кметът на Пирдоп. Той е най-неодобрявания кмет в Средногорието. Кметът на Пирдоп има одобрение от само 14% срещу 83% неодобрение при 3% анкетирани без отговор. Хората в по-голяма степен одобряват работата на кметовете на Мирково 62%, на Челопеч 55% и на Куприщица 53%. Неодобрение в по-голяма степен има за работата на кметовете на Златица и на Антон по 62%. Според мнението на анкетираните, кметът на Пиердоп не само е най-неодобрявания, но също е и с най-малки шансове да бъде преизбран. 89% са на мнение, че не си струва. По мнението на участниците не си струва да бъдат преизбирани и кметовете на Антони Златица, които събират съответно 66% и 63% негативни нагласи. Анкетираните дават шансове за преизбиране на кмета на Чавдар 60%, на кмета на Коприщица 56%, на кмета на Мирково 55% и на кмета на Челопеч 52%. В следващите дни медията ще предостави данни за отговорите на другите въпроси от анкетата. Тази анкета не е представителна и е инициатива на медията, а не е поръчана или платена от външни организации.